Bofix Valorant SDP върхунци претеклега викенда. Урми изгуби два! Узи с двема! Парни се буде супресан, гре в смок, ампак добива два, добива тут турмиса. Демиджа, хайде бил на Риен. Ууу, Джеко! Джеко! Лъркер ста Вандалейния, туда пати. Петър, за добра позиция, ампак тригър дисциплин. Не бота, друго само енга, ампак леп свинг! Видимо, да Фетмен очинно тут комфорт за нега, могоче Картуле рез игра из върсто спет с двема фрегома. Нарди тали ритейк, туди Елиен пада и само ще пати жив. Едно от три позиция, добива два, едно на една позиция, туле 27 HP-а би морал бити премало, добива ще скопия на концу, ампак. Словинско, държавно първенство у e-шпорти, у съдолованию с Big Bang, Game Gang, NSC, Bofix и T2.